Здравейте, приятели! Това са моите 3 любими продукта. Грижа за лице, коса, кожа, ногти. Всички знаем, грижата започва отвътре навън. Колагенът е хидролизиран, 3 типа колаген, който аз пия вечер по една таблетка. Има огромна разлика, особено в фините бръчици тук, самия пач крак. Всеки по различен начин усеща липсите в тялото си. На някои вече ни щракат и капачките на коленете, но специално за кожата, аз го взех за кожа, съответно той се отразява много добре на ставите, на опорно-двигателната система. Към него, с грижата за лицето, прибавям винаги сутрин, се измивам с този сапун, който ухае прекрасно. И искам да ви покажа какво пристигна. Това е най-новият серум, който е с пептиди и 5 вида хиалуронова киселина. Вече ми е любимо, аз го ползвам от лятото, от началото на лятото, и не ползвам в момента друг крем за лице, освен този серум. Лично аз го ползвам и сутрин и вечер, леко на влажна кожа. И искам да ви кажа, че кожата се чувства прекрасно. Много свеж вид. Не знам дали ще се види. Момичета, искам да ви кажа още нещо хубаво, свързано с този серум. Той е достатъчен за регистрация с бронзов пакет в нашия сайт и след това ползвате 15% отстъпка за всички продукти, които пазарувате. И една изненада от мен. Всяка дама, която поръча тези 2 продукта с код през сайта, ще получи подарък от мен този прекрасен сапун с алоe вера.